Колега. Да, няма проблеми. Божи, правилно Йоко. Гол дясно. Велин, не сме готови, айде, Велин! И там са добре. Айде, Велин, търси, ето! Алекс. Биго, бе! Дай! Ама, Тони не е точно. Отваряй! Биго, Велин! Браво! Тя не бутни ли се надиграе? Гого! Ставай, без шпагат, искам те здраво стъпи на земята. При шпагата просто си правиш турите. Трябва не изпълнявай. Дай Тони сам си. Айде, Боби. Ники мини наляво. Ники мини наляво и напред. Браво. Още напред. Стой там. Божи, потъча. Ставай, Тони, разкриме ръце. Стой там. Стой. Напред. Ясно, Георги! Ясно! Стели дясно. Айде, Тони. Добре, браво! Затваряй края, Божи! Айде, Тони, силно затваряй, стели там, Боби дясно! Божи би! Стели не биеш правилно. Биго. Не. Браво, давай, Божи, бързо. Върни му се. Защо? Казахме без такива нарушения. Вие се хвърляш на шпагат. Браво, Божи! Боби, атакува топката и така настана! Адрянек зад тебе. Божи отпред! Браво, Боби! Теди ще влиза към тебе. Боби при тебе! Теди казах ти два пъти. Много лесно. Взимай, тати. Казвам си, че пак, Велин. Тони, не бързай, Божи! Айде, Бошка! Навътре! Пас! Пас! Сам, Боби! Сам, Боби, не бързай! Браво! Давай, Бошка! Браво! Бей, Марти! Би, Божи! Белин, бил там! Дай, Георги! Взимай! Дясно, Божи! Може да подаваш и да се отиграеш. Давай. Стой така! Гого! Затвори ключа! Назад една крачка! Браво! Боби, окей, ти си! Браво! Стой, Ники, по-хубаво е изрутай! Браво, Боби! Браво, той стъпи! Би го пал, яде! Браво, Боби! Той не бързай! Браво, Ники! Запазя! Би го! Браво, Марк! Сам, Боби! Ама сам, Боби! Добре, браво, айде! Дясно! Удар, Тони!
Айде сега остави на Шаварков, всички назад на града. Ники! По-бързо, Ники, първия път, когато... Чакай! Още! Готови! Дай! Дай там, дай, зацни! Айде, добре. Браво! Добре. Тони, влизай. Айде, нищо! Алекс, дай му удобно. Дай, Саше! Навътре! Ники, гледай го! Браво, бе, дете! Алекс, там си добре. Марти, отивай да биеш там на крилото! Може има надина някъде! Браво, Саше! Дай, бърза! Дясно! Не искам да те виждам на земята! Ляво, Саше! Дайте ли паса? Зад вас! Браво, дай, Саше, браво! Дай! Удар искам! Пас! Добре, дай пак, Теди! Взимай тази. Ставай, ставай горе, ставай горе! Хубава комуникация и всеки по зони! Аги, взе напред. Ники, Добре, Теди, браво! Не влизате както трябва! влез на ляво! Божи, тук, Божи, ляво! Боби напред! Ники! Пази я, Боби! Браво! Ти ста се до края! Теди, ти си пъка! Тъчи, Теди! Браво, Андрей Ива! Нареждай, Боби, бързо! Дай там, зегна! Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Дай, Боби! Дай, Боби! Пресирай! Пресирай! Добре, тати, браво! Браво, Велен! Ники, остани, защото Алекс убие. Браво, Теди! Так на човека! Ай, Боби, пас! Хубав пас, Боби, не падай на земята, Боби! Ставай! Браво! Айде, Саше! Навътре! Можеш! Браво! Браво, Теди! Айде, Саше! Браво, Велен! Браво, Бошка! Дай, гребе! Дясно, Божи! Стъпи, Алекс! Теди, при тебе! Тия, които казах, Адриане, стой така! Боби, ти си! Пъгия! Георги, здравей! Велен, Мартин, Има една минута. Теди, раздвижете се! Пас! Пас, Теди! Айде, Саше! Навътре! Браво! Бързо! Боби! Силно, бе, Бошка! Върни отпред, Божи! Браво, Яне! Абе, се Браво, справя! Саши! Малкият пенал! Георги, влез вътре! Георги, влез Браво, вътре! Божи! Георги! Влез вътре! Кого? Когато е наша топка, той тебе трябва да пази, не ти него. Раздвижете се! Боби, да стане шанси! Као, влез, бе! Као, влизай, бе! Божи, влизай, Боби! Боби, влизай, Боби! Божи! Гого! Гого, тръгни, Гого! Ама няма кой да ти я даде Теди, там! махни! Браво, Божи! Дай я на Теди! Георги! Малко повече Сашо! движение. Е, тук назад елате. Още, Боби!
Готови? Фиго! Дай! Там Тери! Добре, добре, добре. Хайде при мен. Готови ли сте? Смяна! Хайде всички прегери. Идва Гого, Дани влиза от дясно. Как ще излезне? Яне, между вас. Дай! Ето го Даниел! Браво! Айде всеки при човек! Чекай са готови. Чекай се посиват. Гала ляво! Адриан средата. Ади среда! Ники, къде отиваш там? Влез средата! И да те вършат. Имай решение! Айде, Тери, айде! Техен център е така. Искам да стегнеш напред и да удариш с всичка сила. Коти има фал тук. Йой напред. Може. Вите! Имаш човек отзад. Пред вратаря, Теодор. Котки там. Котки още навън. Дай да вземеш! Хайде, Котки, би топката. Как не искам да те виждам на земята? Ей, Алекс, тука. Хайде, Коко. Браво! Дай, Даниеле! Пас! Браво, Боди. Пас. Браво, удар. И умно, Зако! Умно! Добре, добре, браво, Котки, браво за паса. Дай мите, дай мите! Точно напред. Браво, пас! Айде, Зако! Добре, добре, добре. Котки е бил вратаря. Дай тръгвай! Може гледай човека. Айде! Браво, момчета, браво, Саши! Давай, Токи! Атака! Давай, давай! Браво, Саши! Идва на... Мити, излизай! Дай Зако! Браво, Саши, сам си! Изкарвай я! Пак си сам! Ставай! Браво, Минчев! Дясно, дясно! Дай! Бутай дълга, Мите! Напред бе, не на центъра! Пак бутай! Браво, оставя на Саши, се нареди! Нареди се! Дай, Зако, дупката! Мите ми! Дай, Денка! Браво! Давай да вземеш! Иде да блъскаш! Точно! Браво! Напред! Браво! Навътре към терена! Браво! Стоп! Тъч червено! Кръсни назад! Една крачка назад! Това е! Тени при тебе! Дай ми те! Ели не си готов! Дай Зако! Анди си си! Добре, браво! Айде сега, Дани! Дани, излез дясно! Стой! Влади, ляво! Ляво имаш човек! Саш, ти съм! Дай!
Пазия! Удар! Браво! Зако! На Дени му тръгва и на дясно, да може да пусне и да биеш. Замъсни, Сашо. Пас! Браво, бе, Саше! Вкарвай! Лав! Нищо! Лав, Зако! Лав на тая! Затваряй! Ниче човек! Тук е Зако! Зако, връчим се! Там! Вкарвай! Браво, Танка! Дай ми това, да! Андрей, гол! Стоп! Не искам да спираш! Ляво, Ники! Дай! Айде, Андриане, бързо! Бутай, бе! Дай, Зако! Ама... Добре, Ник! Добре. Пас! Дени, ти си! Браво, Денка, пак! Биго! Добре, браво! Тони, Сударник! Тони! Давай! Двама, Зако се раби. Добре, момчета, браво! Айде, моите чайдете или пред него? Айде, го Ник, сте! Айде, би там, Коко, би! Не подскачи, Коки. Играй! Смело! Дени, ляво! Айде, Саше! Айде, Саше! Дай, Зако! Браво, Зако! Дай, Тони! Умно! Тони, ти си! Минче, ти! Браво! Дай ми да скоча ако трябва! Браво, Андрей! Ама, бъди ляво! Ето го! Играй Божи, Божи е сам! Зако, към Дени! Няма! Коки, Дени! Коки, Дени! Играем! Манка в центъра, бели ляво! Таше! Движите, Зако зад гърба на Минчев! Браво, Минчев! Прави, Зако! Пустай, Денка!
Браво, Вани! Браво, Бояне! Дай, Виго! Супер! Нищо. Влади, ляво внимаваш, ляво, виж. Отдадат ляво, отиваш да срещаш. А ти тясно една крак. Даниеле! Стигвай! Дай, моето момче. Дай ще стигнеш, моето, карай. Добре, моето момче. Браво, Никола, браво, хайде. Има човек там. Там имаш човек. Браво, Боже. Браво, Ник, дай Ник. Браво, Боже. Браво, Ник. Добре. Браво! Дай, Денка, браво! Ело бързо, Тони! Дай. Ама точно! Я! Даниел! Дай, стани! Стане, дай! Дай удар за гол! Ама Влади! Кой се бори, ти го гледаш? Ники, стой там! Влади, излез отпред! Тони, ти стрелка! Абе, Тони, бяме! Дай, моето момче, дай! Боби! Играй ляво! Тони, си нападал! Божи зад тебе! Удар, Божи! Боби назад! Момчета. Кажи ми, кой не памятта за мен? Имаше... Да не ми кама, бро. Дай, Боби, удар! Дай. Ни назад. Яна! Ваня, вот! Криска, рекло паси, Криска! Дай, Боbo, дай! Нали си коите млади ножки? Излизай, няма да влизаш повече, да се научиш! Дай, играй! Боbo, върни я на вратаря! Ние не сме тук Върни я на за вратаря! цирка. Айде, играй! Муски работа.
Eto se danas, daj Niki, do kraja, isto. 20 minuti, amo Niki je ovo tjasto, 20 minuti, evo, zaštiti se. To je to, tjasto. Mi smo doma napred. Bravo, Niki. Dobre, Boška. Dobre, Boška. Дай навътре! Вътре, Сашо, поеми навътре! Тези човек! Шумно, Сашо! Бие шумно, Сашо! Изкадай! Ай, писти! Защо спира се, не го гониш? Идваш при него, ти си най-отпред! Биго! Биго! Тръгвай, Боджи! Тук имаш Стояне пред него! Играй! Ти си играеш! Тръгвай! Айде, Божи, мина! Дай! Ама! Търси контакта, не търси контакта! Браво, Алек! Браво! Божи, влез вътре! Боми, влез! Боми! Марка, Боби! Ники, ела тук, Ники! Криси, качи, бе! Криси, качи, бе! Бой, дай! Там Божи не говори! Умно! Ляво! Силно Сашо, на земята! Видя ли някой да падне и излиза? Браво, Боби! Видя ли някой на земята да сменява веднага? Божи ляво! Божи ляво! Тащи си! Боби, би! Браво, Марти! Айде, играй! Както до края! Браво, Андрей, кой си? Играй първо. Имаш Алек! Божи, Алек! Тръгвай, Бошка! Дай! Дай там! Айде! Тони за тебе, Божи ляво! Боба, ще изкарам по една минута, ако не спреш да гледаш всичко. Браво, Алекс! Тони! Назад, Тони! Тръгвай, Ники! Тръгвай, Ники! Ники! Няма настъпване, Никола. Пас! Браво, Бошка! Браво, Боби! Пак си на земята, Бобка! Ляво! Пас! Браво! Тени Шалварков! Божи! Играй ляв външен, Тони се нападал. Анди, излез напред. Готови! Давай! Браво! Браво, Тени! Бошка много добре. Тука. Искам яко да стои. Давай, Боби! Пак, Божи! Пак! Тени си си къща! Браво, Тени! Там, Боби! Браво, Боби! Дай, Божи!
now, stop it! Pass! Pass, Tony! Там затваря. Ама, Той Велин, там. ти ги там сега! Удар, Тони! Да не тръгва, Велин! Тони центрира! Алекс, сега ще ти избяга. Боби за Саши Велина! Къпи му, Алекс. Тони, синье! Дай! Дали напред ли? Браво, Божи, да се чуя само! Ето Браво, там Тони! трябва да си Велин. Ники, аз така, стой там. Божи, ела назад, кое сбъркаме. Боби, ела тук. Дай! Браво, Алекс, пас. Пак. Навътре и удар. Удар. Ники, спокойно, спокойно. Удар. Абе, Боби. Навътре и удар трябва. Пас. Елате при мен, деца. Пак. Всичките. Браво, ляво, браво! Браво, бе, Алекс. Моли ме ви. Давай, Божи. Браво, Тени. Добре. Тени, махай. Браво, така. Вътре, Алекс, вътре по земя. Добре, айде. Там да бием Теодори, Велин, там! Алекс, ти ни наляво. Ама за тук ти говоря, той никой Взимай му и сок казвай. Това е. Ето, Велин, когато го биеш, няма какво да стане. Айде ти сега напред, моля те, Велин. Напред! Удар, Боби. Без фол. Браво, Тони ти биеше го. Давай, пас! Айде! Добре, айде, момчета! Браво, Алекс! Искам хубав заход. Дай. Карай, Тони. Вътре, Алекс, вътре! Излизай всички. Айде, играй! Пас! Абе, по земя, Алексче! Леко, Ники, не се свърляй! Браво, Ники. Браво, Ники! Търсия Теодора, така отзад, още отзад, Теодор! Още! Добре. Затваряме. Ники, айде, играй по-бързо! Ники, айде, играй по-бързо! Минчев 10. Браво, Анди, по-силно. Захо при тебе. До край! Дай, Захо. Топката гледаме на излизаме сега. Ляво, Дени. Ник, Алекс! Браво, Саше. Давай да вземеш! Дай, Денка. Макая. Алекс с него, Алекс с него! На зелен, До Минчев. край! Браво, Захо. Тук настан, Захо, към мене. Браво, ясно. Не на червен. Минчев, стой. Браво, бе. Дай, Саше. Браво, Ники! Дай, Дени. Добре, Ники. Ауте! Айде готови да бие пак по същия начин. Ники, гледаш човек. Алекс, гледаш до тебе. Велин наляво! Наляво! Казах два пъти би. Ама на другата страна е тяхната врата. Браво, Велин. Пас! Бързо, скоро! Ники, глава. Пред него, пред Ники, него. взимай си твоята Велин пред страна. него. Браво, Велин. Пред него пак. Дай, Дени. Айде, каста пред Велин. Пас! Айде, ставай! Ето! Айде, момчета, ще стане! Наляво.
Čakaj, ne bi auta. Той си е дърпа. Пак там, Фели, пак там. Захо! Вика ти десен крак, веднага само вътрешен. Човек, Захо зад тебе! Смяна, Фели, бе. Браво! Еди каза. Напред! Сашо бие отново! Абе, Дени, Сашо бие, казах! Пак, Алекс. Така е, Захо зад тебе! Ти нападател си! Браво! Минчев, добре ли си? Давай тогава. Захо, човека, текене! Те, Саша, назад! Назад към мен! Дени, закъсняваш! Това е Саша, гледай да не тръгне капутъча. Захо, внимавай вратара! Захо, внимавай вратара! Захо, вратара, внимавай! Дени, бий да не те лъже! Браво, Денка! Сашо, бързо! Вече не бързай! И чакай! Махай аз едно! Това е! Сашо, ти си удар! Мичев, първа! Сашо, удар! Смяна! Излизай всички! Браво! Натигай се! Ставай! Удар! Удар, бе, Денка, бе! Дай, Денка, бе! Дай, Захо, не спирай! Браво, точно! Тъч, синьо! Дани! Браво! Захо, пази се! Остави я на Сашо! Остави я на Сашо! Бързо е! Метка има! Дай, Сашо! Дай, Захо! Браво! Леко, детето! Извини му се! Тука! Захо там! Захо там! Дени зад тебе! Дени зад тебе! Кава, прибери се до Адриан! Дай биг! Айде, искам да стоиш средата. Махая! Браво! Дай, Саше! Айде, прибери! Дени стича! Дени стича! Браво, деца! Прибирай, прибирай, прибирай! Там, там, там! Коки, айде, моето момче, айде! Добре, айде, ще стане, айде, браво, браво! Алекс, Елин! Елин, айде, излизай по-бързо! Днес си от хората, които най-много играят, и пак не говорят. Дай се, кай, го срещай! Успея! Браво! Дай! Айде, бе, Дани! Браво! Играйте! Браво, Тъча, браво! Дани, ти! Ел, Дани! Браво! Обърни се! Айде, прибери! Айде, Коки, айде, моето момче, айде напред. Давай, пак. Кого гледаш с близо? Кого? Изморени си? Отляво се. Айде, взима се, взима се. Приятел, една крачка назад. Бобо! Бобо, как трябва?
Desno zakon svoj tap. Adu na ляво. Вау. Вау. Нет, слушай. Ники, взимай да играем. Взимай да играем, Ники. Просто напред. Тръгва Георги! Георги, тъчен, Георги! Каляна зад тебе! Тръгвай. Тони, тук. Дай так! Тапо зрави! Колко е той? Тони! Играш! Айде, Никола. Играш! Много е, сте там! Бързо! Вече я гласиш. Гого! Гого! Гого, извини ме. Adriane, ляво. Дай Дани! Георги! Дани, какво трябва да направиш? Ляво, Георги! Фиго! И то ми ще гоме, майко. По-бързо е, Лука! Славия водят с 5 на 1 срещу ЦСКА. Славия биха с Бургас. Хайде!